Докато Общото събрание на Софийския университет избира нов ректор, студенти от най-старото ни висше учебно заведение излизат на протест в двора на ректората. Те се обявяват против записаната в проекто бюджета на правителството идея студентът да поема до 2/3 от разходите по обучението си в държавна поръчка. Досега студентската такса не можеше да надвишава 50 на 100 от издръжката. До лятото на 2010 година студентите са поемали до 1/3 от общата годишна издръжка за следването си, а след това цифрата скочи до 50 на 100. Сега студентите протестират срещу намерението на правителството да промени закона за висшето образование и те да поемат до 2/3 от разходите по обучението си в държавна поръчка. От студентско-ученическо движение Призив за образование, които са организатори на протеста, изчисляват, че ако предложението бъде прието, годишните семестриални такси могат да се повишат значително. Така, например, при педагогика, администрация и управление, икономика и туризъм, те ще достигнат 457 лева, а при право, социология, философия, история, политически науки и обществени комуникации 731 лева. Таксите за медицина, стоматология и фармацевтика могат да скочат с 1000 лева повече от досегашните, посочват още студентите.